И пак много е забавно, защото виждаш, че в поведението на някакви хора 2000-та година, 2011-та, 2013-та година, виждаш реакция, която е примерно на някакви социални слоеве и на определени касти спрямо 80-те години, 70-те години. В смисъл, за какво говорим? Това е пак, ние наблюдаваме някакви модели, които идват толкова отдавна, която пък е реакция на отношение по време на войната, която пък е реакция на една предна реакция, която е предвоенното време. Изведнъж какво ще се окаже? Че това е форма на социализация и форма на личен бунт срещу обществени нагласи или реплика, напредна реплика, напредна реплика и всъщност къде съм аз в цялото нещо. И всъщност, както и в други такива теми, изведнъж се оказва, че ние не живеем собствения си, някои ще кажат формат, други ще кажат дизайн, собствения си живот. Изведнъж се окаже, че ние просто имаме програми, които са отговор на други програми, отговор на трети програми, но там къде сме ние, по-скоро нека да насочим погледа си навътре. Нека да насочим погледа си към истинската си природа и истинските си потребности. Защото ако, примерно, жената знае, че за мъжа секса не е това, което е за нея, това ще й даде много, много по-добра позиция в живота. Защото жената има по-различна перспектива, тя има по-различно ниво на цялостност, на завършеност. Това е свързано с различни цикли, това е свързано с различни планети, свързано е с различни енергийни, геометрични, как да кажем, формати, които жената има, и някак си за нея е много естествено тя да преживява чувствеността си като един огромен комплекс от емоционалност, мисли, живот. Нали, наскоро имаше такива вицове, пак станаха модерни. Човека просто нали, иска да се забавлява момчето, обаче изведнъж видял в момичето вечеря на свещи, след това ента среща, след това подпис в брачното, след това видял църквата, двете деца, нали, как остаряват заедно и си казвам не. Тоест, за жената някакси нещата са много по-цялостни. При мъжа малко сякаш по-фрагментарни са нещата и всъщност, ако и мъжа не е възпитаван по правилен начин и изобщо, ако е възпитаван спрямо своята сексуалност, защото на мъжа му е много лесно да бъде безотговорен. Той си има една работа, той си я върши тая работа, примерно 5-10 минути, нали, ако си много така, как да кажа, опитен да кажем, ще стигнеш до един час. Колко ще стигнеш? Но въпросът е, че ти оттам нататък не разбираш отговорността си. Доколкото жената е нещо, което, как да кажа, за жената секс е нещо, което остава абсолютно цялостно. Той е част от цялостното и преживяване на самата нея и на целия ѝ живот. И този вид фрагментарно отношение на мъжа също е подбуден от този импулс да удовлетворим нагона си, да удовлетворим порива си веднага. Ако някак жената успява да внуши на мъжа, че това е част от нещо много по-голямо в нейния живот и че да, това е свързано с мисли, с чувства, с собствения и дух и преживяването на духовността, тогава мъжът ще разбере, че е партньор в едно друго съгласие, в едно друго споразумение. И тогава пък начина по който той се възприема, може би също ще се промени. Но кой да ни възпитава за това? Къде да надникнем, за да открием информация за това? Така че отново, давайте си време, бъдете малко по-открити, защото ние се безпокоим, ние всички сме фрустрирани, ако не носим собственици фрустрации, носим фрустрациите на онези, които са ни възпитавани, както си говорихме, един микс от фрустрации в един момент и реплики на репликите ще се окажем, ние нямаме правдиво отношение към интимността си, напротив. Това е лъжа върху лъжа върху лъжа върху лъжата, нали? Или заблуда върху заблудата. И повечето от нас са склонни, понеже това е форма на някакъв вид фалшив престиж, те са склонни да, и ние сме склонни да изкривяваме мнение и информация, без изобщо да сме компетентни да се представяме за някакви. Тоест това означава, че ние живеем в среда на тотална изкривеност. Дори не се занимаваме с изкривен секс, ние в главата сме изкривени и оттам нататък имаме неправо отношение. По-добре е да поправим геометрията на разбирането си за това, кои сме, да не я влушаваме повече, там нататък ще имаме възможност наистина да пристъпим в едно друго ниво на разбирането за това какво означава чувственост, да разберем съответно какво означава връзка, интимност, съкровеност, кои са висшите аспекти. Така че ние пожелаваме в края на този наш разговор на всички наши слушатели да са пълноценни и да бъдат, нека да кажем, осъзнати за собствената си цялостност. И да, ние имаме няколко медитации, които вие може да потърсите. Те свързани си с живота. Живот не е живот. За любовта, любов ли е или не е. И за това истина ли е или не е истина. И да проверяват себе си, ако ще предприема определен вид действие, това ще ми донесе ли добро? И отговора, ако е не, тогава защо да го предприемам? Просто наблюдателя в нас сега вече се превръща и в задаващ въпрос. Има ли смисъл да правя това? И ако аз знам, че това ще ме разруши,
Както ако знам, че пия и карам кола, най-вероятно ще завърши зле всичко това. По същия начин, нали, по-добре не използвай тази сила, ако не си подготвен. Дай си време, бъди в правилното състояние. Ще говорим за това колко е важно мястото, времето, обстоятелствата. По-добре наистина гледай на това нещо като нещо много специално. Ако ти вярваш, че има принц, ако ти вярваш, че има царство за теб, че ти си принцеса, това не е случайно. Това е до друго място, това не са просто приказките. По-добре бъди осъзната за това или бъди осъзнат. И оттам нататък разбери, че има определено ниво, на което наистина можем да живеем в мечтан свят. Нашия свят не се предполага да бъде драмата от гетото, не се предполага да бъде екшън секса от екшън филмите, не се предполага да бъде порнография. За нас има нещо съвсем, съвсем друго предназначено. И да, то е свързано с култивирането на тази енергия, култивирането на жизнената сила, която трябва да стигне колкото се може по-високо на върха, да захранва мозъка и да захранва духовната ни компонента. Защото сексуалната енергия е предвидена за друго. Да, тя е дадена за развитие. Не само за развитие на човешкото общество, не само за пораждане на семейната клетка и оттам нататък на обществото. Тази енергия ни е дадена за творчество. Много високи нива. Добре, благодарим ти. Следващия път на нашите слушатели. Желаем ви щастие. И аз много благодаря и с нетърпение чакам следващият ни разговор, в който ще продължим темата. Довиждане!